Откровение на старшите братя от съзвездието Орион към духовната сестра Любодара. 10 февруари 2022 година, 10 часа и 49 минути. Наша духовна сестра Любодара, днес ти се удостояваш с високото слово на старшите братя от звездно ниво. Ние сме от Орион, от съзвездието, което влиза в централното пространство на нашата Вселена. Сестра наша, ти си Орионка, която някога напусна границите на нашето съзвездие. Излетя от космодрума на една от нашите светещи планети. Корабът, на който се намираше, кацна на планета, която е в орбита около Слънцето. Земята те срещна, сестра наша, като гост от небето. И Земята се превърна в твоето дългосрочно, но все пак временно убежище. С каква цел ти отлетя от нас в посока към далечната Слънчева система? Разбира се, това беше много висока цел и програмата е разработена на ниво адепти на нашата галактика. Поставена беше конкретна и съвсем логична задача – да помогнем на земното човечество да извърши своя преход от етапа на детството към етапа на човечеството, чието представители са способни да действат разумно. И така, Любодара, Орионка, ти беше сред онези наши пратеници, които бяха изпратени на далечна звезда в нашата галактика, за да изпълнят мисията с стратегически порядък. Днес ти си на Земята, където се провежда Висшия съд и се проиграва битката между двете сили, които са една спрямо друга пълна противоположност. Адептите на двете шамбали се сражават. И Земята участва в тази грандиозна битка, предсказана много отдавна във всички основни източници, отрезаващи земното съществуване. Наша сестра Любодара, нека поговорим за нещо много важно за теб. И тази новина ще те зарадва без съмнение. Разбира се, нашата реч е за кармата, с планетарно значение. Погасена ли е тя от теб? Да, скъпа наша, всички големи кармични дългови са изплатени към човечеството. Ти успя да направиш много в тази посока по време на това сегашно въплъщение. Заключителният етап на планетарния цикъл. Ти спечели битката сама със себе си и ще се върнеш при нас с щит. Когато стъпиш на Орионска земя, ще прозвучат фанфари в чест на твоето завръщане при нас и завръщането при нас на такива хора като теб. Очакваме те, сестро Любодара. Ние ще ти помогнем да извършиш успешно твоята земна еволюция и да се върнеш в лоното на Орион. Ом. Старшите братя от съзвездието казаха 11 часа и 16 минути.